лично в сърцата на мотористите, Тони Рокера Стрелата, защото аз над 15 години се обличам по рокерското движение и съм си активен рокер. Сложил плочата, защото хобито му е опасно и много негови приятели загинали в катастрофи. Казва, че дори му направили отстъпка в погребалното бюро, най-вероятно защото си я поръчва жив. Рокерът споделя, че не се страхува от смъртта. Аз по-точно ще я посрещна с усмивка, за да ме посрещне и тя усмихната в края на краищата. След като напуснал и последната си жена, сега Тони спи в легло, около което има десетки животни плакати. Ето, това е моята жена. Тя единствено си мълчи, не се оплаква, няма чувство и претенции към мене. Може да се каже, че Тони Стрелата е най-популярният рокер в Югозапада. Сега тръгва за поредния събор в местността Трите буки в Осоговския Балкан. Днес православната църква чества големи